Babushka. Thank you.
Сандко по всичките. Мегин. Всички да са добре от тук при нас е Далсинге. Мартин Пачки да доволен е на Далсинге. Айде да уважаваме специално. Хайде, хайде, хайде. Show!
света така ми се познавява без пари, така казаха. Както взема от държавата или така искам. От кмета. Субсидии, субсидии за бизнеса. Субсидията на оркестъра. Субсидии за оркестъра.
Ček. Se vai caralho. Show, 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 show
Oh,
Ciocolata HOPK 9324 Renault Jeep. Da Suzana Nicolata cu Monge. Baby, no problem, get on top to get you.
Ça, Brisbane. Casablanca, SGM, baby.
на чия полисменти за DJ Венчо. Съобщение имаме Шумен Светлорен това. H8566 BC пречен движението го може да си премести колата. Помислите, момчета, дами и господа, благодарим ви, моля да свалите танцинга, защото имаме едно много специално музикално желание. Много специално музикално желание, което, с което трябва да покажем положение. Искам да поканя тук при мен Мадоженеца и неговия брат. Оператора да дойде, камера, камераман кардеш. Включим камера и легали ли сте? Така, Мадоженеца очаквам тук при мен. Мадоженеца и неговия брат. Айде, Мадоженец, мини малко вода. Малко, дами и господа, ще обърнем внимание и на малко по-възрастните хора тази вечер. Младите достатъчно се забавляваха, още ще се забавляват, но и на по-възрастните, дете се вика към Лерения Пълък, граф Шарко, чекама, Биринджи Шарки, чухи ремни. Биринджи Шарки, ля. Камера, Карнеш и Беклирус, камерамана. Биринджи Шарки, ля. Дами и господа, рахметли, дамата, бабасыны, бабушканын бабасыны, Асан, рахметли Асан абиyi anıyoruz. Bu şarkıyla anacağız. Kameraman kardeş, lütfen. Orada bir resim var, onu yakın plandan öyle güzelce al. Orkestramız, ah babam sağ olsaydı, köşede otursaydı. Rahmetle anıyoruz Hasan abi. Rahmetle anıyoruz. Altyazı M.K.
sağ ol saygı. Bayram abiden Hasan abi. Bir karnı dağ gibi. Keşke de babam, keşke gitmeseydin. Keşke arkamızda dursaydın. Şıbrik abiden yine Hasan abi. Enişte sizden özel. Bu şarkıyla rahmetli Hasan abiyi andık. Сега ще продължим с някои песнички от оркестъра. Давайте заглавите. Çok değerli ağam, doğum günü var bugün. Doğum günü kutlu olsun, Tanrı gününden kutluyoruz. Doğum günü kutlu olsun ağam. Evet. Ne yapalım senin için? Benim babam babaların babası. Evet. Özellikle. Daha yok. Merdeden bir de mikrimandan. Bütün arkadaşları dağıtsınlar. Hey. Benim babam babaların babasıdır. Benim babam babaların babasıdır. Benim adam adamların adasıdır. Benim ailemin şanıdır. Oh,
С
Šišana originalno, a Eli Šišana je jedna od napičke. I za najkrasivu do dvojke! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
дисциплина на собеното тържество. Айде Бог, като очакваме я тук. Има лошеница, разбира се. Че сте най-готивите и най-единните и сте винаги заедно за всичко. Аплодисменти за вас! Аплодисменти за вас, Върбица! Браво! Заповядайте, колешки! Мисля, че вече ще режи ножа. Парете заедно ножа, нарежете вашата сладкана торта заедно и всичко в живота го правете така заедно. Парете едно красиво, сплотено и щастливо семейство. Да видим колко е сладка. Дали е сладка? Oh,
вечера заповяда тук при нас с кръсниците. Заповядайте, уважаеми кръсници. Вие сте хората, които цял живот ще бъдете най-близко до това прекрасно семейство. И е редно да споделят тази сладка торта с вас. А да попитаме сега кръстник. Колеги, малко по-тихо. Колеги, малко по-тихичко, ако обичате. Да попитаме, сладка ли беше тортата? Ама, дуженци, те продължават да едат обаче. Те продължават да си хапват на тортата. Много сладка. Добре, обаче аз мисля да я подсладиме още малко тая торта. И това ще стане със едно хубаво горчиво. Горчиво, скъпи младоженци! Така ни го признаваме обаче. Значи първото горчиво го приехме така. Второто вече трябва да е истинско. Айде истинско горчиво! Браво! Още повече ли бяга? Я помага! Още повече хубаво горчиво искаме тога! Не можаваме да го засегнем с камерата. Сега! Кръстника много хубаво се усмихва и пляска. А да видим ли това е хубаво горчиво за кръстниците, да кажем тога? Айде горчиво за кръстниците! Сега! Ти го ли признаваме или? Повтаряме горчилото на кръстниците. Не оригинално. Това друго вече. Сега, кръстник застани там. Колеги, за малко ще ви прекъса. За маличко, защото... Уважаеми дами и господа, нашите прекрасни кръстници тази вечер имат, освен този повод, освен повода на сватеното тържество да се забавляват и да черпят, имат още един хубав повод да черпят, защото, дами и господа, имат ново закупено жилище, нова закупена сграда, сградата, на която е техният хранителен магазин, цялата сграда вече е тяхна, да им е честита, със здраве да си живеят в нея и да работят, да се радват на децата си и на внуци в тази сграда и дай Боже и на правнуци. Така че имат и те торта, решиме тортата за новия дом на кръстниците, за да ви почерпят, защото наистина това си е повод за черпене. Пожелаваме им още няколко магазина да направят Германия, да стане верига магазини. Верига. Айде тортата, колеги. Една хубава музика за кръстниците, за тортата на кръстниците. По-динамична, по-такава. Айде гърто. За нашите прекрасни кръстници и за техният нов дом, за техният нов имот. Сладка ли е вашата торта, бе, как е? А, има ли нужда да се подсладява още? Горчи ли тортата? Не ти хареса? Малко, задър не добавиме, малко нещо сладко. Едно хубаво горчиво, айде! Айде, кръстници, още едно хубаво горчиво за вас! А ти ли се, ти се, а жиката ви се раздава торта, горчиво казваме, горчиво! Така, раздаваме и тортата, която е от кръстниците. Сега ще помоля младото семейство, колеги, благодаря ви! Оркестър фаворит, thank you very much, thank you, Шен.
Така, уважаеми дами и господа, след малко започваме даряването, обаче нашето младо семейство иска преди да започне даряването да се освободят децевика от букета и папионката. Така че очаквам тук на Дансинга всички кандидат булки и кандидат младоженци. Елате насам вие, така. Кандидат булки има ли тази вечер? Кандидат булки. Айде, млади момичета, не омъжени, които искат да се омъжат, дом да създадат. Няма ли бе, върбица? Как така? Не мога да повярвам. Млади момичета, не омъжени. Ето ги. Ето едното момиче, заповядайте. Ела, ела, ела. Няма нищо страшно. Виж, майката ни пуска обаче. Виж, коста, кръстник. Виж, ей. Ние дърпаме към майката. Няма. Няма никакви букети. Ето ги, ела. Тук, ела, не ти трябва нищо такава. Кандидат булки чакам. И кандидат младоженци. Работата е сериозна и се. Никой не иска да жени дъщерите си и синовете си. Айде, момиче, идвайте, смело. Не е казано, че като фаниш букета, утре трябва да се ожениш. Така, ела сега ти, булката, да дойде насам. Младоженец от тази страна. Момичета, вие сте зад булката. Отговаряйте, младоженците. Кандидат младоженците зад младоженица. Само три булки имаме, пък младоженци много. Само три булки, младоженци 10. Значи, да разбирам, че момичетата по-бързо отива. Те ли? А, булката има специално желание, ако може Езлем да дойде. Езлем. Къде е Езлем? Езлем, къде си? Няма ли я? Важното, че все пак имаме три кандидат булки, бяха три, останаха две. А, айде, момичета, идвайте. Имаме голяма изненада за вас. Момчета, готови ли сте вие? Момчета! А, продължаваме с кандидат булките, индивидуално да ги викаме. Гилито да дойде, Дойкуто да дойде. Гилито, Дойку, къде сте? Гилюто и Дойкуто. Тъй, това каквото е дошло, това е. Мира, да изикаме ли Мира за букета? Мира, имаш ли нужда от букета? Кажи ми, бате, какво искаш ти сега? Ти липсваш и тук сега. Тама букет, че върнам, ти ми говори за БМВ-та. БМВ какво? Бял микробус, белгийски номер, сека, пречи на движението, ако може да го махне. Благодаря ти, бате. Момичета, малко по-назад идете, децата дръпнете се бързо. Тяла малко по-напред, буката, така. Първо хвърляме букета. Колеги, ей, джан, да мише. Добър ли си? Раз! Сете горе да вида, разпръснете се малко, разпъркайте се. Хвърляме ви го. Готова ли си? Сега. Раз, два, три. А не иска да го дадеш. Не е толкова лесно да си булка. Иска да играйте леко така. Айде, горе. Готова. Раз, два, три. Бъдещата булка се казва Айлин, аплодисменти за Айлин. Айлин, изчакай тук, изчакай, имам изненада за тебе лично от мене. Така, младоженците, готови ли сте? Дигайте ръцете горе. Айде, колеги, подлагаме пак. Айде, младоженците, раз, два, три. Опитваме още веднъж. Добре си. Раз, два, три. Е, на третия път трябва да стане.
сервирате ли го? Как се казва спрятелю? Сейхан, значи, дами и господа, бъдещата булка е... Как беше? Айлин, а бъдещия младоженец е Сейхан. Аз имам една изненада за тях, специално. На слабата на Айлин или на слабата на Сейхан, водещият ще бъде абсолютно безплатен, демек аз. Дори и самолетните билети аз ще купя. Обещавам. Оркестър фаворит са ми приятели. Ще ги договоря. Уважават ме и аз ги обичам много. На 50% ще ги докарам. Обещано. Камерата не го познавам лично. Знаем се, тук колеги сме, ама сега ще разберем. Обаче, имам едно малко, много маличко условие към тях. За да изпълним това обещание към тях, сватбите им трябва да бъдат другата седмица. Ако са другата седмица, всичко това, което сме обещали, го правим за тях. Пожелавам ви да бъдете щастливи, да намерите половинките си на живота и да ви направим такива красиви, хубави, големи сватби на вас. Благодарим ви, момичета, благодарим ви, момчета. Така, почвам даряването. Благодарим ви. Може да се седите по местата. Добре, чакай малко. Младоженец иска. Натискат ме от всякъде за да почвам даряването, защото времето напреха, но за младите да направим един хубав поздрав за кандидат булките и кандидат младоженците. Айде. Деца и вие, включително и децата. Холандски номер. Мерцедес Вито, бяло. Мерцедес Вито, холандска регистрация. Нека да си премести микробуса, ако обича. Мерцедес Вито. Деца, сядайте вече. Вече няма нищо интересно, почваме вече с съществената част. Най-интересната част. Частта, в която ние всички даряваме това, което сме приготвили за малко семейство. Колега, репетицията почва прави, ако обичаш. Благодаря ти. Така, уважаеми дами и господа, време да започнем даряването официално. Молбата на младоженците, на кръстниците е даряването да мине бързо, максимално, по най-бързия начин, за да може да остане време да се забавляваме. Мира седи и чака милата. Само едно участие направи. Иска още поне 2-3. Оркестъра седи на полусъединител. Така че набързичко. Ай, диджей имаме още на всичко отгоре. Набързичко даряването ще мине. Искам да поканя обаче децата. Значи собственика на ресторанта трябва да направи детски кът. Ай, там настрани един детски кът с батутки и така нататък. Да има къде се забавляват. Ще започнем, уважаеми дами и господа, с родителите на нашата булка. Очаквам тук при мене майката и бащата на булката. Младоженците могат да дойдат тук. Хирай, бърза, отива на работа човека, нощна смяна е. Цели се да даря, да е жив и здрав.
Така, майката и бащата на Булката да чакам, след това очаквам тук брата на младоженеца. На Дочунката за 50 лева. И от Попето 50 лева. Живи гладост. Орхан 50 лева. Обаче спираме до тук, повече няма да взимаме никакви дарявания. Ей, Кромшина, бита га Шиди! Шиди кимси да гнай гешмеди. Önce geçik gün sahibi anası babası, ondan sonra bunu bir kere tekrar ettim. To je za mene edivitno uvaženje. Koj ti mi na ovo? Tamam mı? Durmuş durmuş, ta 10 dakika, 20 dakika, yarım saat duramazsın mı? Bakarsın ara oturdu. Böyle şey olur mu? Yazık valla. Ama... Zeynep bana içine tuttum. Ама много правилно го каза, може така. Много правилно аз. Тек от това ще е да кажа, защото не тръгнаха изведнъж. С 5 или 10 минути нищо няма са промени. Така че изчакайте. Очакваме тук родителите на Мунката. Къде? Няма ли ги? Какво стана с родителите на Мунката? Идва, тук да са. Ето го паша. Айде, чакаме родителите на Мунката. Де ме търсим? От кое време те чакаме? Добре дошъл при мене. А, добре. Ето и майката дойде. Застанете от тази страна, да може камерата да ви снима. Гостите да ви виждат. Така, един документ от Шпаркаса ли е това? Шпаркаса, Deutschland, документ, в който има внесени пари. Официален документ, уважаеми дами и господа, ето от Шпаркаса с подпис и печат 1000 евро. 1000 евро в книжката. В Шпаркаса това е от родителите на нашата прекрасна Булка. За сега е това, като начало. И една спалня, едно обзавеждане за спалня. Цяло обзавеждане за спалня. С всички, всичко необходимо за спалнята. Жива и здрава да е майката и бащата на Булката. Продължаваме напред с даровете от майката на Булката. Една кутия, в която има един златен голям сет. Дай да го, да, обърни го. Има гердани, има обици, пръстени има, грибна има. И един голям медальон, че е регалта. За нашата прекрасна Булка със здраве да си ги носи тия подаръци от нейната майка. Живо и здраве да е. Една златна паричка, че е регалта. Две златни парички. Добре, по една златна паричка тогава на тях. Чери калта. И на младоженеца, и на Булката. По една златна паричка. Така, продължаваме напред, вече от бащата на Булката.
Майката си даде, даровете не са малко, живи трябва да е. Да видим сега мъжата, кой е приготвил. Започваме с 400 евро. €450, €500. Една хубава музика и иска тогава да продължи. 500 евро тук. Сантинево казахме до тук от башата на нашата булка. 900 станаха. 950. 1000 евро. Още 400, 1400 евро. 1500 евро. Музика! 1500 евро от тук. €1500, казахме до тук и продължаваме. 1700, 1800, 1900, 2000 евро. 2000 евро и всички подаръци, които изброихме от семейството на родителите на нашата прекрасна вълка. Да са живи и здрави, една хубава музика за тях. Ай! Айде, колеги! Живи и здрави родителите на нашата прекрасна болка. Почти да видим даряването, да видим кой ще стане. Така, уважаеми дами и господа, дядото на Болката и бабата са тук при нас. Започва да даряват. Рамадан да дойде. Рамадан Пандуров да дойде. Рамадан Пандуров. Ще дойде. Почваме за малко семейство. Дали така? Така. Ей,
diyemem. Onun için lütfen rica edelim, biraz yumruğu keselim. Şimdi eniştem geldi, gelin koca babası. Şimdi takviye başlayalım. 200 300 400 500. Sarı tanesi. Обаче сега малко по-бързичко ще подкараме, няма да продължаваме толкова много, за всеки индивидуално, по-бързичко. Брата на младоженеца да дойде, брата, със своето семейство. Очаквам брата на младоженеца. Своето семейство. Добре дошъл, брат. Живи драмари. Така. Айде да видим сега какво се подготвя за малко семейство. Мира да дойде при нас, Мира. Да стои на полуседните обаче. Така.
За бъдеще дай една пара, брата на Мълженица, за оркестъра, за камерата и за малко семейство, обърни се те към камерата. А, така. Започваме с 1000 евро. И... Много се спирава. Чите, бах нагаш, ендже ге цит, да ладен телефон. Соне ге цит, ге лен телефон, кариш ма сме сега. Така ли? Нищо да го казвам, повторете майка на знания. Не е грешка. Значи, ние сме го преговорили, аз сега го обявявам. Просто оказахме оказваме уважение към майката и бащата на Булката, затова ги вземе преди това. От тук на сетне си продължаваме с страната на... От тук на сетне продължаваме с страната на младоженица. 1000 евро казваме от тук от брата, музиката звучи за него. Айде, Лъко! Айде! Йеса! Продължава брата на младоженица Дарева и неговото семейство 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 евро! 2000 евро от брата на младоженица и неговото семейство! Лежи ви здрав, музика за него!